Думата космос звучи за мнозина абстрактно и далечно. Космическите картини обикновено свързваме с телевизионния екран. Факт е обаче, че у нас вече можем да участваме в космическа програма. Ръководи амбициозен млад мъж, завършил Страсбург. Знанието за космоса не е свързано само с астронавтиката и филмите. Новите технологии, навигационните и телекомуникационните системи са невъзможни без космическите технологии. Необятната Вселена има притегателна сила за Райчо Райчев, който успешно следва мечтите си. Мечтата ми беше от малък да се занимавам с космос. Просто България нямаше къде да го направя това нещо. Фрапиращ е факта, че България е единствената страна в цяла Европа, която не само че не е член на общо европейската космическа програма в лицето на Европейската космическа агенция, ами не сме започнали дори преговори за присъединяване. Райчо Райчев завършва Международен космически университет в Страсбург. След това се връща в България, решен на промени. България има кадърни хора, а те нямат реално инструментариума и необходимата образователна програма, която да им помогне да се развият в области, които са свързани с високи технологии и космически науки. Този килиен тип образование, който се налага в България, е тотално безмислен. Райчо е директор на програмата Космически предизвикателства, в която може да участва всеки. А проектът стартира преди 3 години. Отворихме вратите на залата, на който иска да идва. Се регистрираха за 2700 човека, а ние такава аудитория няма в България, поне не знам. И се бутаха на вратата, имаше първостоящи, дори на стълбите имаше хора. Приемът е в началото на всяка година и кандидатстването вече става с мотивационно писмо и автобиография. Тази година одобрените участници са 35 души, а лектори са световни имена в областта. Целите са ни доста ясни. Едното е да създадем постоянно космическо и високотехнологично образование в България. Втората ни цяло е да изградим център, където тези хора се обучават задължително. Просто. И третото нещо, което наистина се надяваме, е да наложим сами нов иновативен формат на образование. Това е само началото, според Райчев. Идеята е можещите млади хора у нас да получат шанс да се развиват в сферата на космонавтиката и новите технологии.